До седмици започва залесителната кампания с тополи. Разсадниците вече са произвели първите фиданки. В региона на Благоевград най-много насаждения ще има по поречието на река Струма, край Сандански и Петрич. В Сандански най-много ще се залесат, в Петрич, в Пирдоп, Кюстендил. Просто насякъде по поречията на реките ще се залесява с топола. Тя е един много добър бързо растящ вид, който има и добър икономически ефект от него. За колко време стигнаха до такава височина? Еми, садиме ги края на март, началото на април.